Специално до всички любители на хубавото кафе. Днес отваряме тази кафемашина, за да си направим уникално кафе с плътен каймак и наситен вкус. Това е вашата кафемашина. Хайде, не се колебайте и я поръчайте веднага. Искате ли и вие да имате една от най-търсените кафемашини на пазара? Ако да, несъмнено ще останете доволни от тази, защото кафето, което прави, е страхотно и с наситен вкус и аромат, а каймака, той е божествен и няма да ви разочарова. Време е за ароматно кафе, а тайната за да го направим толкова уникално е само една. Тази страхотна кафемашина, с която ще можете да се насладите на истинско преживяване в чаша. С нея кафето ви винаги ще бъде с плътен каймак, ароматно и уникално.